Шуменско път, Биричката тук. Трябва да качим горе по-алто на хората, да минем отзади. В момента се намираме Бира Шумен. Те отиваме към най-бруталното място. Ай, тук започва, виж, има алея. Да, Има пешеходни пътеки. виж колко красиво такова. Ай, тук сте по тези стълби, някъде нагоре се качва. Еко пътеки, еко Шумен. Еко са правили ремонт. Гордеем се с всичко. Те трябва да бъде. Хотел има тук. Супер. Виж какво е хотел Орбита. Края на Шумен е тук. Тук е като такова. Спокойната част. Се завъртваш. Тук е бати острия завой. Тук пак има начало на туристически маршрут. Тя е шума. Е Шуменското път. Тук пътя е уникален. Аз съм минал тук. Тук се качим горе. Минава се. 7 км.